people. Sorry, BK, real love. National Records, WWorks, OGB Remix. Една история за момиче и момче. Една любов, една съдба, една раздяла. Как? Защо винаги така се получава? Защо винаги любовта те предава? Защо момиче и едно момче? Ти обичаш, а тя пък не. Съдбата срещу теб пак се обръща. Искаш любовта, но тя не се връща. Пееш любов от твоето момиче да прегърнеш дори за миг очите и да зърнеш. Няма как да стане, тя дори не знае кой си. Трудно е да осъзнаеш, брато, сам видиш и живееш само за нея. За теб тя е твоята любовна фея. Край, оставаш сам, всичко свърши, студаваш ръце, любовта ти прекърши. Знай, тя със сигурност ще съжалява. Ще разбере, че любовта си е предала. Чувството става въпрос за любовните игри, за него и нея, за техните мечти, за всичките проблеми и дилеми, за всичките чувства наранени, за всичко, което тя му обеща, но защо по дяволите се оказа лъжа? Мечта, която не се реализира, факт, при който мисълта ти блокира. Чувство на омраза и тъга, защо ли това е неговата съдба? Защото един ден тя ще осъзнае, че много обича, тя ще си признае, печето е вече дълбоко ранено, съседски ми кава свой свят усамотено. Продължаваш да се бориш, чувствата си надълбоко искаш да заровиш. Ставаш роб на любовната иллюзия, безпомощен си, защото ти загубя. В нашата история две души се разделиха, две кървящи сърца взаимно се нараниха. Sorry.